Продава се обзаведен двустаен апартамент в комплекс Панорама Бей, Свети Влас. Жилището е просторно и добре обзаведено, разположено на втори етаж с площ от 65 квадратни метра. Двустайният апартамент се състои от уютен хол с кухненски бокс, спалня, баня с тоалетна и тераса с изглед към града и вътрешния двор. Светъл, топъл и в отлично състояние, имотът се предлага за продажба на изгодна цена с всички необходими мебели и уреди, готов за живеене. Комплекс Панорама Б1 разполага със собствена територия с басейн, шезлонги и чадъри, отделен детски басейн, супермаркет, магазини, денонощна охрана и паркинг. Разстоянието до морето е около 300 метра. Годишната такса поддръжка е 500 евро. Цената е 64 900 евро. За повече информация и заявка за оглед се свържете с нас.